За поредна година по повод 1 декември Световен ден за борба срещу СПИН, Община Стара Загора съвместно с Център за подкрепа за личностно развитие, Младежки общински съвет, Районна здравна инспекция, Клуб Зараза, Сдружение Самаряни, Свят без граници, Медицински и педагогически факултет към Тракийски университет, Български червен кръст, Асоциация на студентите медици в България, клон Стара Загора, организират антиспин кампания. Тази година под мотото «Ръцете горе» за ХИВ превенция. Днешният ден премина под знака на редица инициативи. Младежите от Младежки общински съвет, от Клуб Зараза към Сдружение Самаряни и от Сдружение Свят без граници раздаваха на гражданите здравно-образователни материали и каниха своите съграждани да напишат позитивни послания и да станат съпричастни с събитието. В следобедните часове доброволци от Свят без граници организираха и здравно-образователна викторина сред младежите от ромската общност на тема «Повече информирани, повече здрави». От Сдружение Самаряни с участието на Асоциацията на лекарите медици Стара Загора и Регионална здравна инспекция Стара Загора организираха флашмоб на площада под надслов. На хорото се хвани, ХИВ така не се лови. 1 декември отбелязваме Световния ден за борба с СПИН. Датата 1 декември е определена през 1988 година по инициатива на Световната здравна организация с цел да се насочи общественото внимание към проблемите на ХИВ-СПИН и да се подчертае необходимостта от подкрепа и разбиране за хората, които живеят с тази страшна болест. И така, нека се хваним на хорото и нека покажем, че наистина, когато се държим един за друг, СПИН не може да бъде част от нашия живот. Пред общината бе ситуиран и мобилен кабинет за безплатно и анонимно изследване за ХИВ-СПИН за всички желащи да узнаят актуалния си ХИВ-статус. Самостоятелни инициативи бяха проведени и в голяма част от старозагорските училища.